Здравейте, аз ще казвам добре, ще пъстя и едно от любимите ми хобби е да правя фокус. Днес ще демонстрирам някои от любимите ми фокуси. За първия фокус му желая. Ще почна с това се и ще те помоля да си гледаш една производа камера. Когато ти си желая да покажеш. Добре, кажи ми стоп, когато ще го желаеш. Служи и я. Казвам пак. Почвам да цепя. Да разбъркам картите. Почвам да разбъркам картите. Бъркам ги и за да ми повярвате, че ги бъркам, ще ги разбъркам по този начин. Една затворена, една отворена, една отворена, една затворена. И като ги разбъркам тъй, тестето става една затворена, една отворена, една отворена, една затворена, чак има и две затворени. Ще те помоля да штракнеш. Цялото тесте се оправя и само вашата карта остава отворена. Това ли беше картата? Тя ли? Да. Браво! Браво! Ще те помоля да ми кажеш стоп. Вземи си картата. Покажи я на всички. Не е същия. Кажи ми стоп, как? Стоп. Служи я. Бъркам. С цепене, с една розетка. Ще се опитам да ти позная картата по един друг начин. Измисли си едно число от 1 до 10. Дай микрофона. 9. Ама не ми го казвай. Само не ми го казвай. Пак си намисля. Може ли да умножаваш? Добре, умножи го по 2. Прибавило се. И раздели го на 2. И от това число, което получи, извади първото число, което го намисли. Първото число. И прибави 6. Колко получи? 9. Искаш да видим 9-та карта? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тя ли? Браво! Да ми кажеш стоп. Да вземеш картата и да кажеш на всички. И аз мога да я видя. Аз от началото на трите фокуса не съм автоматично. И като го... Аз бях направил предсказание. Аз бях направил предсказание като от червеното тесте, което не съм купил от началото на фокусите, бях обърнал една карта. Я дай да видим твоята. Браво! Благодаря за вниманието. Браво!